Здравейте, приятели, аз съм Димбам и днес ще играем Survival с Ивана. Здравейте. TVG. Ауто селото вече гори. Аз забравих да го изгаса. Верно е. Значи това е един сит. Не е не сърва, да? Това е един сит на 2 села. Да видиш кой изгора вече. Нищо. Аз грабя това, ти грабиш другото. Окей. Сделка. Аз другото го обичам, защото има Iron Man. О, И има пак 3 ябълки. има ли обсидиан? Не, обсидиан няма. Жалка работа. работа. Жалка работа. И поне аз ще го ползвам ти без да знаеш. Какво? Ами ако си правим един портал, мисля, че и аз ще го ползвам без ти да знаеш. Защото съм яка. Значи, да. Има стил там. Това вече ви трябва да е. Къде? Едно мога да си брояди съм тъпа вълна или тъпа крава. Да, ще брояди съм крава. Защото съм яка. Няма да ви... Крава. Да, няма да е... Крава ще бояди съм. Да. Вие можете ли? Защото тя е медиум в боядисването на крави. Аре ма. Къде го извади то меде? И ти казах, че моя чести. Добре. Аз за това го обичам повече. Да вземеш, ама да ми го вземеш. Значи уния... Какво? Poisonous potato! Къде? Погледни ми в ръката. Нормален. Това е тъпо, после на тровен. Да, но е яко, че е натровен. Що на мен ли си ни го дадеш? Не, Не знаеш, че аз не съм нуб като... не си ли? Добре. Ами, не съм. Значи това, тия двете къщи ще ги смесим. Той се не може да играе. Не говори за падал кодът. Кой Христо? Не знам, че е кодът. Какво не може да играе? Какво не може да играе? Само ми кажи. Всичко. Той не може да... Той само... Той още не е роден, бе. Айде са. Не знам. Ще О, го... това още гори. Ау, той има още лава. Защо? Ма то човек сега си такова. Ма ти вода ли си сложил тук? Не, аз не съм пипал нищо. Сложих един сант отгоре и нищо. Значи... И за какво убиваш кокошките? Само ми кажи. Ами... Що не ги събереш на едно място? Аз видно, че имам семена, боже. Що не ги вкараш? Защото съм умна. Да, Нали? показваш го. Ооо. Така, значи тия двете Защо паднах? Да. Аре ма! Тия две къщи се съединяваме, нали? Да, Аз винаги съм с тях, не знам защо. Ох, така. Тук е моята стая. къде? Кое? Как? Съжалявам, аз вече си я взех. Но добре, аз съм с друго, ако знаеш колко си го шигавам. Чакай, стой малко. Стой. Аз щях да си тъп като Дим. Стой малко. Димбам. Ма! Да не споделяме твоето име. Аз поне копирам. Абе, ще ми убираш книгите и чатик по кошта. Благодаря. Още чатик по Благодаря. Абе, Ще ти ги дам, не се тревожи. Аре бе, не ме убивай! Аре ма! Аре, върни си ми нещата. не, благодаря. Аре бе! Харесват ми. Ми да не ти харесват, дай си ми ги. Йо. Така. Аре бе, аре спри, аре върни си ми нещата. Добре, успокой се. Значи дървото. Опс, чакай. Ще имаме една стая, която да е за енчантинг. За енчантване. Аз по принцип ще го правя и тук отзад. И тук отстрани. Ти изобщо играеш ли тук на този? Да. Нищо да не съм играла. О, верно. Ама си взема ябълките. Аре бе! Да, не можеш да ми ги ядеш. Не, аз просто искам да си ги върна. Нещо друго имах. Ще върна клипа и ще си ги взема.
имаш сам. Ето. Виж. Сега. Той. Ох, ходи ми се на туалетна. Ох. Не ми се ги вкъща. Ага, махай се. Добре, бе, аре. И то. Потен се. На хаос. На хаос. Айде ми. Нали? Но не се този, се покача. Само аз ти карам клиповете. Узнай. Да. Но нищо. Как си ти дизлайкнала повечето? Така ли? Аз не гледам кой ми ги дизлайква. Защо? Защото не ми показва, че ги дизлайкват. Ау, пак имам семена. Значи, само. О, готов камък. О, къде? И трябва да го чупа. Що? Що? Айде там си стои. Къде си, бе? Велик бък! Велик бък! Какво, бе? Велик бък! Ай, това тук. Между тук какво е? Това ли? Да, отдолу на това. Бък? Не е бък, как? Не е бък, просто така. Това да не са тикви, бе. My precious! Не, чакай, искам аз. Спит! Спит да ми свърши. Не, значи, не мислиш. Защо ми спира, баси? Може и да си глава. Не съм. Аз помисля, имам. Какво си е проблема? Имаме лек проблем. Виж. Кака, бък. Хаща. Вече имам 2 вълни. Те яд. Да, ма нали сещаш, че докато аз нямам легло и ти не можеш да спиш. Пукни са! Аре, защо не мога да го бия? Кое? Кое, бе? О. Не ти го би нещо, не знам. Аре, ма! Абе, какво ти става, бе? Да. Нищо. Тук е паднал! О, да! Тук беше паднала една тиква. Между тази бях видяла, че там някъде имаш такова. Аз отначало се падах. Още села? Ли? О, да, там има едно село, още едно. Да, ама там има още едно. На друг. Между това, това положение, което е там, дето ти ми го каза за тези, които... Купи разбил стената! Не знам, между някъде в стената, някъде в колкото планинка имаше такова, имаше кол. Мисля, че видя. Кол? Да. Аз понеже как... Мале, а ти знаеш ли аз какво намерих? Какво? Кол. Аз вече наизуст знам къде има кол. И аз и отивам да го чупа. Да бе, да, не, аз нямам кика, боже. Чакай, аз си взема една печка. Саднах се. Още една печка. Саднах се. Две печки. Къде? Къде скачам? Я. Тук малко по-натам има. Не, аз знам друго място. Къде? Ела. Защото не си купава винаги си знам. Ела да видиш, аз знам къде има. Вече, смисъл, вижда се, просто го... И там, дето аз го видях, от другата страна, дето се опитах да те убия, ама ти казваш не, че не може, така че... Да, защото там, дето бигахме тиквите, имаше някъде. Да, точно. Аз сега го обирам. Ама ти имаш ли такова? Да. Кога ти се направи? Аз събирах дърво, докато ти правеше план да ме убиеш. Направиш тиквите на семена. Браво! Дай своите на база. Не, благодаря. Там горе. Защо те какво ще послужат? Не се тревожи, аз ще си направя ферма. Някъде. Някога. Като намерим редстоун, ще си направя мина. За да не можеш да влизаш. Що па да не мога? За да не ми убираш тиквите и тия глупости. Това е кактус. Да ти кажа, знам доста
редстоуна, така че ще направя една къща и Нали сещаш, че аз щупа плочата? нали се сещаш, че могат... Ще сложа редстоун на пако и ще стане всичко. Добре. Ама... О, тук нещо свети. О, това е факла. Да се направим автоматична ферма за такова, за кабелстон. На мен не ми трябва. Защо да си имаме кабелстон? Между това, това... Защото може да се копа това. Да. Между Сега. Един път пробвах с Diamond на креатив, ама не става нищо. Какво? И да си направя такава фермичка като с кабелстон, ама с Diamond куп не става нищо. Какво имаш предвид с Diamond Cup? За да... Ти знаеш как ли прави тази ферма? Да. Вода и лава, нали? Не. Как? Аз с телефона вече не знам дали може да стане, ама за компютъра на... Абе, да беше в YouTube ще изреда там. Значи ти няма да се мъчиш. Така ли да разбирам? О, безплатен чест. Благодаря. Аре, мала! Абе... Не ме убей. Ти умрях? Да. Не взех честа. Да, ама има един друг. Не знам. Ама на мен ми трябва един. Сега да кажа, че не можеш да направиш чест. Аз точно мога, но... Не правиш ли чест трябва? Аз имам два. Пуснал ли си difficulty-те? Не. Аре, пусни ги, бе! Ами бях изправил, защото... Там по едно време играх на един сервер, който да се изправя. Ми беше окей да бият зомбите и сега изглеждам често. Още една овцаш. Отиди да я убиеш. Не, благодаря. This is Creeper. Бегай! Къде ви е Creeper, бе? Бегай! Ами, Не, благодаря. Мързал ме. тук ми възгръмна. Да, уби го. Уби го като гръмна. Не. Тогава да ще ти повярвам. Този път. О! Аз имам две печки. Добре. Аре, махай се, бе! Що? Нали си е моето местенце? Казвам. Упс. Опя ги от излезе. Кърна вратата. Не. Добре. Аре, не ме убивай! Ма защо си това крафтинга? Не знам. Добре, аре, ще ти го върна. Само не ми пипай в честа. Аре, добре, аре, вземи го. Така и така. Замахай. Аре, бе! Какво бе? Гепи ми нещата. Само малко кол. Аре, бе, върни го, целия си взела. Добре. Ми дай... Стига там, потом да го дам. Ето колко ден. Къде ти иде? Тук има ли кучета? Си мисля... Не мисля, че ще намерим. Аз искам Expedience. Да, бе, това е тълната по село сме. Едно зомби ми дропна карта, като аз, като съм в село, толкова искам да ми дропне или ми дропа. Дропна ми, ама... Тук ще му убие! Не ми гепай айтемите, плиз. Да, се опиташ. Взема книгите само. Да, ма не. Ти ги книги. Аре, сега си ми върни нещата. Имам кол. Майче кола. Още нещо имах. Во. Дърво. Или не? Сетихте. Ендерман, ужас. Не го гледай в очите. Да, една тиква, бързо. Нямат. Не могат да се слагат на главата. Защо? Виж. Ебай се. Зачем да го убия? Аз съм влеза в канала. Аз съм на общо цяло.
за какво ти е да го биеш? Само ми кажи, за какво ти е да го биеш, като можеш да си направиш къща, която ти е с две отгоре, с... Телепортирал се. Добре, не го гледай в очите. Дано не те нападне. Аре, нападни ме, бе. Почти ли го гледаш? Не. Опа! Ау! Не, моля те, не ми пипай айтемите. Няма. Не пипай, please. Не, просто не пипай. Няма как да го убиеш без да ми гепиш айтемите. Няма да се да при мен, ако го Той май видя ме. Здрасти, пич. Добре, ще го убия. Първо на първо аз имам меч и мога да се оправям сам. Той иде да се така постига. Е така. Зомби с апдейтната броня. Май пре. И аз взехме. Бутуши. О, аре, върни си ми панталоните! Защото сега видях, че ми ги няма. Аре, върни ми ги, бе. Дай ми бутушки. Аре, бе, имаш си цял сет. Абе, не ти го изгограбо. Не, защото виж, аз имам само едни. Ети освен ако ги искаш, защото ето, мисля. Добре, хвали ми ги. Си ми ги изгубила другите. А да, бе, аз като... Добре, аре. И безумно не са хубави. Ама аз въобще не ги видях с купени шансите. Е, сега ще видим. Значи това е Blast Торнс! Мали, моля те не пипай. И мен ме убиха. А и както ви казах преди, ето, убиват ме почти постоянно. Няма да ти ги гепа, бе. Е, тия са мои. Мали! Мре! Аре, гепи си ги, тук нямам време да... Ти ми вземеш, нали? Не съм. Ти си го взе даже. Не съм. Може само експириенса да съм ти взел. Друго не съм. Поне така си мисля. Абе, меч не съм. О, верно, взе си. Извинявай. Аз май пак изгубих нещо. Какво? Добре, аз вече няма да умирам. Аре, върни си ми тиквите. Ама, ти не от мен. А къде са? Абе, що не мога да го взема тоя? Аре, чила. Не знам кога го почнахме изобщо. Ма, не сме се развили изобщо. Ма да, то ние само е така сме за кеф играем без да правим нищо. Трябва да почваме да правим нещо. Тази част от кефа може да изрезеш. Не, благодаря. Трябва да е пълноценен. Аре! Стига, бе! Абе, ти ще биеш, бе! Абе, добре, ще изляза да ми се оправят нещата. Що хочем? Така. Нищо не виждам. Не са ми заредили нещата. Добре, значи сега се оправиха. Аре, бе, какво правиш тука? Не знам. Тиквите ми са тука. Невъзможно. Ходи да убиеш една там, защото... Така. А, кокошка. Това е! Добро утро, госпожице. Елате в моята къща да пренощувате тази вечер. Ау! Не ме би! Могате!
кокоши. Айде, побързай. Не я убей, не я убей. Аре, бе! Да го бил он там. Убил на такъв цял. Бързо, ела, кокоши. Абе, чекаш. Не, могат ли? Готово. Не ми взимай кокошката. Колко вече имаш? Малко. Само 3 левела. What the fuck? Аз имам един. Готово, барикадирахме. Ти повече няма да избягаш от тук. Кокошински. Добре, махай ми се от честа. Чиба! Падна повече. Добре, значи. Какво да си направя? 2 библиотеки. Слагам се от честа за... Аре, бе, що ги щупи? Аре, бе! Да, бе! Никой друг не чупи. О, убивам първото на кокошка. Ето, нация тази кокошка. Аз имам за друга. Ела, пиги. Само да си ми гепила и другата. Това да не е пая. Направя лък. Аз имам пая жена. Айде, влизай в дупката, пиги. Давай, спокойно. Бас, този свят, знаеш. О! This is mine. Опа. Ей, сега в тази. Влизай в дупката, бе! Гледах ги почите. Дядо ги всичките. Значи имам ръце. Дими? Да. Защо? Какво? Тук ли те убих? Не! Ендерман го е сили. Не, аз го свих това. Защо? Не, могат ли да ми би? Аз съм добра. А защо не? Обе! Кажи ми защо да не го свия? Ти пък как да не видял тук айтемите? Аз съм долу. Мина. И не знам дали ще изляза скоро. Ама ще не ме викаш и мене да я. Там ще убива. Ау! Абе, Джоти, ще го мене. Си да. Ситир. Абе, ти през водата ли през? През кое? През дупката ли? През водата. Не, през дупката. А дупка е. Има една дупка, от която скачаш. Като поне аз си започвам клипа. Ти не си го почнала. Добре, дай да се съберем. Мани си дрехите, всички тия глупости. И си служи всички неща в честа. Не. Да почнеш по-яко. Здравейте, хора! Бим-бам! Ние бяхме да снимаме... Вода, не, кол! Махни, бе! Да, както виждате... Май! Вече събрали с майка ми, зомбите често прави работи и добре. Вече мога да се върна така, както бях. Така. И сега отиваме да го видим къде е Никъде. В една дупка. Къде е тази дупка? Преди малко беше тук долу. Значи гледай са. Тази дупка Е дупка. Ето я. Ето тук е. Сбрътни се. Ето я дупката. Падам. Ма тази дупка ли си беше? Или ти който си копал падна? Не. Тук си беше. Ще гладим сега на теб, защото... Чупих я. Ти върви по вода. Добре, значи колко камък имам? Малко. Нямаш да се бъде толкова колко не трябва да една. А мен ми трябва 17.
да не! Махай се. Мой си е, аз го намерих. Мой си е. Бебе. Добре, ще гледаме някой да копа по една страна. Аз ще копам тук. Имаш ли малко кол? Да, значи факли. Ама е тук под мен има кола, ела да си го вземеш. Тук е мина за кола, аз имам 34. Айде, за мен си е. Добре, ти го намерих. Аз не съм като тебе да граба. Сега. Едно. Аз имам 8. Добре, да давам се 2. Още. Аз си копам тук. Абе, ние не сме се развили и почваме да копаме още от началото. Да. Аз знам как да намеря айрон. Той винаги е прикола. Не. Прикола е винаги. Да, бе. Винаги е прикола. Не винаги, почти винаги. Добре, браво. Това е за XP. Аз повечето пъти, като вече имам много кол, си го убирам само заради XP. Аз пък не го обирам. Аз обирам редстоуна. Сега, като може машинки да правиш... Тогава, като нямаше машинки. Знаеш колко експириенс дава това чудо? Много. Аз си говоря с нещо това. Аз си го убирам за аз нямам кол. Да, бе, ай, стига си. Само аз имам 3. Копи пейстър. Ей, поне ти си признаваш, че копираш. А той вика, който аз не го познавам. Да, Electric Shadow Hex. Да, ама той не беше Shadow. Да, ама XX го е копирал. Абсолютно същото беше. Малко голяма. Да. Това си копирачи. Аз не съм TVG, което означава нещо. Което не е толкова копи. Да, защото поне означава нещо, но така да кажеш, някой си е сложил да дадат бъгъл като България, то... TV България или какво е това? Не, ти България Ангъръл. Зомбите го чувам. Студено ми е. Много леко си се облекла. На мен изобщо не ми е студено. Верно, че му е. Сега ми студено на тия плочки тук. Седни като мене. Пада, не! Бе, седи къде си? Какво? Забай ти казва като... Абе, такова дето като е спални зомбита. Не. Ела, бе. Къде си, бе? Аре, ела да ме видиш, бе, кокошки е. Горе, с една кокошка си игра. Аре, виж ме, бе. Къде си, бе? Ти виждаш ли? Ма ти си имаш кокошка. Нямам кокошка. Ай, какво гледа толкова? Там няма храна. Разбери. Не, ще бутна от високо. Верно, че няма да умреш, ама... Дисконектнаме. Що? Не знам. Ти знаеш. Просто тук ще чуи бъгън от Тендърмани. И enable to continue to run. Я си виж нета, бе. Какво? Пусно те. Виж на колко чертички ти е. 5. Ами... Аз не съм виновна. Сами на 4.
Ще седим на тревата. Защото няма толкова хубав нет. Добре, излез от сервера и влез пак. Ама ти ти излез. Мен ме дисконектна. Вау! Ще спъкай на база, когато се оправим и ще го пусна пак. Аз пък няма. Ще поиграте малко. Добре, аре аз. Ама... Аре, влезе ли? Ох, да. Но само в някаква вода тук. Влязох. Кокошчице. Аз моите не го спирам. Аз му да го свържа малко, все пак да видят какво правим. И какво правим? Нищо! Кажи ми какво правим. Толкова. Добре, аре, кокошки. Аре, идвай, бе. Ето не почне. Аре, ела, бе. Та кокошка, що не идва? Ела тука. Та кокошка... Ела, бе, кокошки. Може ли паролата да вземе без такова? Какво да ти е паролата? Може паролата да вземе без... Интернета да има без парола. О, мамка му, аз ще умра след малко, бе. Що? На 3:30 съм един скелет ме обстрелва. Имаш ли хубави айтеми? Питам просто и така да знам. Имаш? Къде си? Свиди ми се на стар. Защо? Аре, влизай! Влизай, бе! Аре, влизай! Там няма ли нещо на камера? И там на камера ще помня да го намеря. Ехо! Добре. Значи, този път ще те скрия от Ивана. Ела, бе. Не ти искам тъпата кокошка. Така ли? Миналата е гепи. Миналата е гепи и не знам къде е още. Ела, кокошомил. Ела, бе. Къде си, бе? Как избяга, бе? А някъде ще стоим къщи. Не си избягал. Ела тук. Аз си махам от тая мина. Аз към плат вече сега мисля да се емерал да си вземе нещо. Не, ела. Ела, кокошомилчо. И един искаше книги за 10 емералд. Ела тук в дупката. Ела. Е тук в дупката. По-скоро даваш и 8 емералд за 8 книги. 10 емералд за 8 книги. Ето ли да взема книги за 7 емералда. Паднах си в собствения капан. Ау, аз те помислях за едно зомби, което има голден енчантната броня. Сега ще го убия и ще взема броня и ще дам моята, понеже няма. Това е спокойно. Каква броня ще ми дадеш? Абе ти гледаш ли? Ти мадаш ли пазителите? Пазителите? Да. Ти едва ги намираш пък. Как бе, един път ме спана точно до тях. Ау, зомби сегани. Взех си... Аз лемби зомби, идиота. Не бе, аре стига! Си се възвърнат бутчетата! Дай експириенса! Искам експириенс! Само колко да си взема айтемите ви такова. Дай експириенс! Да, ама на мен ми се възвърнаха бутчетата. Ти докато ги таковаш. Ами, като няма зомбита, ти се възвръщат. Да. Затова искам да има зомбита. Готово. Ай, ще влизам в къщата. Абе, да се ме заспим. Пусна ли? Да бе, тук е да стадион. Аз нямам легло. Кочката ти е избила. Да, бе. А така, кой е тука? Вече аз отворих вратата. Чакай, ще се... Не, гепи, бе. Аз ти ще прибера. Да, бе. Ето, ако ще види, че ще прибера. гледам. Аре, влез вътре. Аз виждам, че откъпнах вратата по-скоро. Тук има храна. Между ти забеляза, те ги платят си същите един човек като
Абе, тъпата кокошка. Казах ти, знаеш колко е трудно е. Тя е невъзможно тъпа. Чакай, поне ще сложи тук да си имаш връхи. О, тя влиза сама. Невъзможно тъпа е. Чакай, ще направя бутончета. Аре, какво ми правиш в честа? Абе, какъв чест, бе? Не ми трябват бутони, бе. Не си им се трябва. Добре. Аре, бе! Ага, време да я ти. Това си таковата си. Една кокошка си събирам от една година и ти се ги убиваш. Аз ти я събрах. Или ги гепсаш. Абе, да ходим. Събирай си вълна, аз лягам да спа. Ау, зомби! Ай, Не падай. Не падай. мухите 12 минути вече. Толкова. Да, и сега спути. Даже този път може да излъчва. Между това се качвам клипове, имам повече абонати от тебе. Колко имаш? 17. Къде? Приятелите ти се обънят. Те сме да си имам канал. Аз имам канал, не ми кажем клипове. То всеки има канал. За да коментираш, имаш канал. Да, не. Абе, аз сега да видя. А и някакви идиоти ти се таковат. Blast Protection. Аз мога да си направя легло. И ми направи си. Не. Изгубих си дървото. Ми дай ще да някакво дърво. Ще си чупа дърво. Си набера стакове. Басто как е надул музика. И може да си пуснеш музиката, ама трябва да е слабичка, за да... Ама сега ще чуя на фъпка. Добре. Нямам толкова големи проблеми с музиката. Толкова. Но това се пускай. Само не пускай чалга като уния от класа. Чалгарки. Защото уния другите слушат. Да, знам. Това е готино. Чалга. Знам, бе. Значи чалгарката е. А коя ще го пусна? Нещо по-към рок. Ама не, Аз нямам. ти нямаш такива. Но имам. Ама не, ти си ги пускаш, не аз. Тая ли бе? Да. Аз я знам. Как се казва? Animals. Гледала ли си клипа? Да, много е готино. Цензурен е. Що? Не съм си гледал някаква друга. Гледах официалния клип. Така погледна Да. Пален е, да стане да се карат. И палят. Нищо. Как се прави? То дава пръчки. Казва се така. Не се казва така. Така се казва. Не се казва така. Така се казва. Гледам момиче. Ти. О, мале! Че са победителство вместо да играе в футбол, играе на фенетбал. Футбол е с Ето тази. 1 милион идиоти. Няма как да не е. Опа.
Сам... Какво? Има пауза. Мен. И аз снимам с това. Значи баща ти му се е прибрал и сега ще тръгва. Добре, ама чакай малко. Добре бе, чакай. Значи... Добре, дай да се съберем, да свършим клипа и да... Добре, само да взема тази кола. Моля те, не убивай. Моля те. Май така беше в компютърната. Ехо! Мали, то лезе вътре. Не, чакай, карвам. Не я би. Айде, какво си? Нямаш ли такова? Влета ли? Да. Аз се стопих. За да влезе. Добре, аре, излизаме. Влезе. Чакай да сложи барикада. Абе, аз трябва да си направя... Кола, печка. Дай ми. Съжалявам, влизам. Не, аз ще си. О, беше страшен момент. Не печка, крафтите. Да, бе! И ти после взе моя. Нямам го изслушам. Дай ми. Значи, аде, следвия. Стига, бе! И там назад. Да, при моите проблеми. Ама чакай, че... Да, бе, знам. Не, аз не мога да отида при лавата. Ела пред къщата. След нас, добре, ама ела пред нас къща. Нещо. Да, ама не съм си го теглил. Като теб. Аз съм си го правил сам.
Смазето. Аз мога седна. Чакай, бе. Слагите на него. Смазето и виното. И сега съм звучал. Чао, приятел. Чао. И... Майка!